Не стана ли? Имаш ли нужда от помощ? Ето, пъхни така. Давай. Ето и този. Ще го целиш ли? Браво. Там има още два. Да, аз да ги държа. А пък само ще ги пъхаш. Следните, че са трудни. Точно така. Браво! Айде, без да го затваряме. Браво, ти ги прибра, дай 5. Ей! Айде сега, къде е отива? Да, давам.